was difficult match. We take one goal very early. I think 5-6 minutes. We must put one goal very very fast to stay inside the game. We score before the first half, and the psychology go up, and we come back second half and again put one goal fast. And after the game was more easy. What are your expectations for the game? Oh, Lille, I know Lille. Lille is a strong team. Home, it's very strong. But we will go there to take point. Are you going to be able to score again there? I hope. My family will come. I hope to score one goal there. Oh, we'll see. Would it be special to go back to France again? Nothing special. Only to go to play one good team. We hope come back with some point. Как се чувстваш след паузата, която направи? Малко изморен като за първи матч, но хубавото е, че преди матча с Лил така изиграх 75 минути, за да може в следващия матч да съм на по-високо ниво, от което бях днеска. Матча? 3 точки, добре. Мисля, че първото по време бяхме оставили малко инициативата на отбора на Пирин. Вкараха ни ранен гол, но мисля, че след това всичко си дойде на място, след като изравнихме. Обществото май се оказва, че зоната, в която играеш, е най-променлива, халфовата линия. Предвид на контузите, които имаме, нормално треньора да прави ротации на многото мачове, но мисля, че хората, които взимат участие, се представят на много добро ниво. Спомена мача с Лил, какво да се очаква? Сигурно не трябва да допускаме толкова грешки, колкото допуснахме днеска. Ако допуснем толкова грешки, мисля, че положението ще е доста тежко. Трябва да се събереме, треньора така утре. Според мен ще извади грешките, които допуснахме в днешния матч, и трябва да се стремим да ги сведем до минимум, специално с матча с Лил, защото ако играем така, ще имаме доста проблеми. Ще ви стигне ли времето да ги изчистим? Това не е въпрос само на тренировки. В тренировките го правим, въпросът е всичко в главите, да сме компактни, да сме близко един до друг. И мисля, че нещата ще се получат. Днес на полувремето имаш ли някакви забележки треньора към вас? Променихте си играта? Нормално е, след като един на един резултат с Пирин вкъщи, треньора така повиши малкото, но в рамките е нормалното. Естествено, трябваше малко да се събудиме. Мисля, че след това смачкахме отбора на Пирин. Защо не се събудихте по началните минути? Защо излязохте толкова нервни? Не бяхме нерви. Просто не сме били разконцентрирани. Просто отбор на Пирин игра футбол, открит футбол. Вкараха ни гол, което е наша стара слабост. Също така допуснахме да пропуснем доста положения. Но след това ги вкарахме нормално. Създаваме доста голи положения. Радващото е, че вкарваме повече голове. Но трябва да сведем грешките в защита до минимум, защото срещу големите отбори и срещу големи футболисти, които ще играем в четвъртък, ще ни е трудно. Но мисля, че ще се справим. Вие сте в трудна серия от мачове, ще издържите ли на темпото? Ако искаме да градиме нещо голямо и да трупаме успехи, както в нашото първенство, така и в Европа, трябва да издържаме, нямаме право на никакви оправдания. От това, че играем сряда, събота, четвъртък, неделя и така нататък. Предполагам, че следващия матч се чувствам още по-добре. Така днеска се чувствах добре, но в края силите така малко се изтощих, което е напълно нормално. Все пак не съм играл от един месец, но мисля, че в четвъртък ще се постара да издържа целия матч и то на високо ниво. Че си пускаш брада против Фурук или не? Не, просто защото отбора бие за сега и за това. Матчът се играе 90 минути, в които вкарахме 4 гола и победихме. Така че първо по време, второ матчът 90 минути. Много се коментира една ситуация с Конде през първата част. Ще кажеш ли твоята гледна точка, има или няма доспа? Аз стигам до топката и избиваме настрани, ако съдята прецени, че е доспа, да свири. Но за мен лично няма доспа. Вратар стига пори за топката, играя с ръце, нито с крак съм посегнал нещо. Те претенциите винаги ще ги имат. Нормално е. Идват доста по-трудни мачове, поне на теория срещу Лил и Елитек. Смяташ ли, че ще успеете да вземете това, което ви трябва от тези двубои? Надявам се, всеки матч е труден, зависи как си го направиш. Ето видяхте днеска първото по време и беше трудно, но заиграхме второто, вкарахме още 3 гола, победихме. Тежки мачове, но мисля, че ще се представим добре. Има промяна в твой треньор, в смисъл, който ти е на вратарите. Как ще коментираш това нещо и има ли нещо по-различно сега? Искам да коментирам това нещо. Това са изцяло
решение на ръководството, така са преценили. Който е човек да слова, аз съм дължен да изпълнявам това, което ми каже. Бошко, в последните седмици много се гледат под лупа всяка една вратарска грешка в Левски. Знаеш и ти, Георги Петков, допуснахте. Има ли някакво напрежение във вас? Не, няма напрежение. Видяхте днес Едвин Вандерсър. Два гола им вкараха. Какво от него трябва да го убият?